И здравейте, приятели! Днес ще отидем да изследваме онова място, което до няколко дена беше изчезнало едно момиче. Айде! И така, приятели, сега да ви разкажа. На това място, ето там, преди няколко дена изчезнало едно момиче на 15 години. Никой не знае къде е. Добре, айде отидем да разгледаме. Аре. Много ме е страх. Аре, снимай. Да остане махна тук. Не го попади. Не morate. 3, ведно. И така, хора, тук сме на място, където последно видяла момичета от очевидци, които за последно са видяли тук. Да, много крипи. Айде да тръгваме. И така, ви тя си малко трябва да споделям, защото трябва да е вид на видеото и ако стане нещо с нас, да се разбере, нали? Да, по-бързо. Ти иначе какво правиш? Как е живота при тебе? Много добре. Върви като живот. При тебе? И аз, всяка се чувства много странно след този случай. Сякаш нещо ме следи, разбираш ли? Това е много странно. Аз го си. Това е много страшно. Не ме следвам самата. Това ти беше оценката в мен. Какво е там далечината? Това. Няма я зад нас. По-безопасно е. Да се разделим. Спокой се. По-безопасно се разделим на различни места. Ще ти кажа. Аз съм там. Късмета. Ой, боже. Не, нещо стана.